Той дойде и ми остави картините. Аз не ги искам. Той е най-провокативният български художник. Крадени картини. Той взриви YouTube с последното си видео. Полицаите взеха да идват, да видят, да разузнаят за тях картини. Какво толкова има в неговите картини? Наркотик има в тях. Ще дойдеш да ги вземеш. Днес ще ви запознаем с една необикновена личност. За човека в това видео няма информация в интернет или където и да е другаде. Никой не знае къде живее, какво работи, как изглежда. Единственото, което познаваме, е неговото изкуство. Кой е човекът Визиме и каква е неговата кауза, предстои да разберете сега. Аз съм обикновен човек, който рисува и се снема видеа с надеждата за промяна. Не е важно да има внимание към моята личност, не е важно да бъда известен или популярен. Единствената ми цел е да се популяризира проекта, върху който работя. Започнах да рисувам и да представям картините си с видеа преди повече от 10 години. Тогава имах друг проект. Представих го на публиката, като казах какво смятам да направя. Направих го и изчезнах за 9 години. Сега отново съм тук. Казах, че ще създам съвременни портрети на великите ни герои. Ще го направя и след това ще изчезна отново за неопределено време. Виждали ли сте някога тези картини? Това са поп-арт творби, продавани за милиони долари. Всъщност всяка известна личност по света е удостоена с поп-арт изображение. Разбира се, с изключение на българските звезди. Няма да е преувеличено, ако кажем, че No Name е най-мистериозен български художник. Чрез своята анонимност той е напълно свободен да прави каквото поиска. И в първия си проект прави точно това. Рисува с кръв и работи с скъпоценни камъни. С една единствена цел. Да покаже новите идоли на България. Идолите, които едновременно мразим и обичаме. В първият ми проект си бях поставил за цел да създам 10 поп-арт портрета на 10 популярни личности, будещи противоречиви усещания в обществото ни. Тогава целта ми беше проста – да създам картини, които липсваха в България. Да ги създам просто за да ги има. Изминаха повече от 10 години от този проект. Разликата между него и новият ми проект „Бъдеще за миналото“ е огромна. Но тя е най-вече в самия мен. Сега рисувам, за да помогна на славното ни минало да оцелее в настоящето и да има бъдеще. Това са много различни цели и отразяват промяната, която е настъпила в мен за последното десетилетие. Видях един стар портрет на дякона, изхвърлен до кофите за боклук. Ядосах се на хората, които са го изхвърлили, а после на всички хора и на себе си. Почувствах ярост, защото е истина, че забравяме героите си. Няма какво да се лъжем. Ежедневието ни е толкова забързано, че се сещаме за героите ни поведнъж годината. Трябва да възпитаваме новото поколение в духа на заветите на великите българи, иначе ще се изгубим. Целта на проекта ми е да възродим старите портрети в нови, пъстри и нестандартни стилове. Искам да ги направя привлекателни за новото поколение и да им дам нов живот. Искам да бъдат интересни за децата ни, искам те да се снимат с тях, да се гордеят с тях, да предизвикат интерес и да разпитват за тях. Трябва да го направим, иначе Супермен и Батман ще са по-интересни за тях, а те дори не са истински герои. Това ме побърква. Ще го допуснем ли? Аз лично не.
Нестандартни материали, поп-арт портрети на Левски и Раковски. Ако това ви звучи интересно, то изчакайте да чуете как No Name обединява българи от цялата страна в създаването на един общ портрет. Портретът на Христо Ботев. В момента има незавършена картина, която обикаля цяла България. Непознати хора си я предават, като всеки от тях остава малък щрих върху платното. Накрая платното ще се върне при мен, за да не неса финалните щрихи. Това ще е първия портрет на Христо Ботев, създаден от всички нас и за нас. Този портрет ще е пример, че непознати хора могат да се обединят и да постигнат обща цел. Успешното създаване на този портрет ще ни даде самочувствие, че можем да направим и по-велики дела. Ако трябва да обобщя целта на каузата ми в едно изречение, тя е моето огромно желание, чрез моите умения, да помогна на славното ни минало да оцелее в забързаното ни ежедневие, за да имаме още по-славно бъдеще. No Name. Художникът без име, който чрез своето изкуство иска да съхрани историята ни. No Name. Мистериозният образ, който години наред ни провокира с работата си. Кой е той? Има ли значение? Важното е, че благодарение на него децата ни ще помнят героите от миналото. Здравей, аз съм Дани. Аз съм Жани. И че току-що гледа епизод от поредицата 21 причини. Ние сме поели на пътуване, в което търсим отговора на въпроса: има ли смисъл да бъдеш тук, в България? В нашите видеа ще видиш 21 уникални истории на хора, които са решили да седят мишите си тук. Очаквай нов епизод всеки понеделник в канала на Даниел Богдански в YouTube и в Facebook. Можеш да ни последваш в Instagram и TikTok. Създаването на тези видеа отнема много труд и много финанси. Затова ако смяташ, че това, което правим се струва, можеш да ни подкрепиш в канала на Даниел Богдански в Patreon. 21% от сумата, която съберем в периода 1 февруари до 1 септември, ще дарим на част от хората, които участваха в първия сезон. А останалата част ще направи възможно създаването на бъдещи сезони, както и на други подобни поредици. Благодарим ти! До скоро!